Здравейте! Днес ще готвим ребра, но не какви да е, а по рецепта от един изключително известен в България блог, който се казва Salted Lemons. Рецептата много ме впечатли и аз реших веднага да проверя дали наистина тези ребра стават толкова крехки и толкова вкусни, колкото са описани в нея. Ние сме без рукола и започваме с този експеримент. Днес приготвихме тези невероятни ребра, наистина невероятни ребра, по рецепта от изключително известният в България блог Salted Lemons. Глазурата, която се прави и с тях, е просто уникална. Горещо ви препоръчваме тази рецепта. Обязателно долу ще оставим линки и към блога, и към тяхната оригинална рецепта. Ние се постарахме да повториме наистина едно към едно. Ние сме без рукола, благодарим ви, че бяхте с нас. Не забравяйте да сложите палец горе, ако това ви е харесало.